Какво ден продължава, уважаеми зрители, на политическия терен? Днес стъпваме с Георги Киряков и Нидала Гафари. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Добре заварили. Да, как изглежда политическия терен? Кален. Кален. Още? Труден. изключително сложен за прогнозиране и за коментари. Не, всъщност за коментари е лесен, защото се случват почти същи неща, които се случват в последните две години поне. Защо сложен за прогнозиране обаче? Къде, откъде идва генезиса на сложността на процеса? Заради в отделните състоянието, формации? Да, точно това е проблема в момента. Нямаше го, тази ситуация не беше валидна за предишните и по-предишните избори и така нататък. Но сега имаме едно БСП в пореден разпад. Имаме едно ДПС, което се е разцепило на две крила или лагера, няма значение как ги наричаме. Имаме сериозно пострада от предишните избори и ППДБ. Имаме също отлив на господатели от ГЕРБ. И разбира се, Възраждане също не е в добра кондиция. Прогнозите са, че ИТН може да не влезе. Величие изобщо няма шансове да влезе. Имаме така нагласи и ние, коментарите на наблюдателите, че ще се появят нови такива радикализирани политически проекти, които ще търсят представителство през тези гневни избиратели, ако мога така да ги нарека. Затова е трудно за прогнозиране. Трудно за прогнозиране колко партии ще попадна в следващия парламент също. Има вече поне някаква минимална представа, че господавателите ще бъдат на тези броя още по-малко от предишните. И това дава основание да се мисли, че е така трудна прогнозата за това какво ще се случи след изборите. Много е важно партиите в каква кондиция ще влезе тези избори. Много е важно с какви послания. Как ще успеят да убедят избирателите да се върнат пред избирателните урни, което е много сложна задача за тях. Господин Алгафари? За мен смятам, че е съвсем нормален политическия живот в страната за тези географски ширини. Но общо взето сме свикнали с такъв подобен тип разцепления, разпадания, отлюспвания и какви ли не други истории. Не виждам някакъв особен проблем за българските избиратели, които да гласуват или да не гласуват. Не виждам някаква причина, която да накарат масово хората да излязат да гласуват, защото не виждам нито някъде платформи, нито виждам някакви идеи за обединение, за коалиции, за някаква политика, правена в икономиката. Така че ще излезнат най-твърдите ядра. Те са общо взето така. Можем тях да ги прогнозираме колко ще бъдат. И аз и са от сега горе-долу резултатите, които ще бъдат, кои са първи, втори, трети и четвърти. Така че не виждам нищо по-различно от предишните избори, като премахнем скандалите, които се въртат около ДПС и БСП, но при това пък се въртяха скандалите около ППДБ и ГЕРБ и Радев, така че нищо по ново под слънцето. Само тук имам една реплика, и то даже не е реплика, е по-скоро под въпрос. Казвате скандали. Това просто скандали ли са обаче в тези формации? Основно даже визирам в случая ДПС. Или е някакъв процес на нещо, което те първа ще ни даде абсолютно различна основа, на която да стъпваме на прогнозите си, анализите си и журналистическия прочит? Скандали. Скандали. Скандали са. Защото ето, например, не знаем ДПС как ще се явява на изборите. Независимо как се явява. По-важното е от тези две течения, които ги имали, фракции или както искаме да ги наричаме, коя от тях предлага нещо по-различно и по-добро за електората на българските мисулмани, на българските така, от турски происход, които се приемат. Нещо аз не чух нито от едната, нито от друга страна, че ние предлагаме да се направи еди какво си, еди какво си, за да може така да се съберат около тях избирателите и да кажат, ето тези ще направят нещо за нас. Към този момент виждаме едни бизнес битки, които се водят, и то много жестоки бизнес битки, които са скандални, но не са в полза на техният електорат. Това отваря уникална възможност на останалите партии да влязат в тези региони, да се опитат да привлекат тези избиратели зад своите програми, за своите каузи. Отслабеното ДПС с вътрешната война? Да. Това отдавна не се е случвало. Последният успешен опит беше в първите мандати на управление на ГЕРБ, когато успяха да влязат в тези региони, успяха да привлекат някакви избиратели от тези региони, успяха да задържат вниманието на българските турци отвъд ДПС, т.е. да го отклонят от ДПС. Задача основа на българските партии е да разбият този монопол, който е създаван в продължение на години.
Къде от страх, къде от възможности, които им се дават, няма значение. Въпросът е, че бяха оставени партия ДПС и естествено сега в момента двете крила да дирижират процесите в тази общност и в тези региони. Надявам се българските партии да имат акъла, да проявят малко повече смелост, да изградят така стратегиите си, че тези региони да имат свои представители, включително и в листите на тези останали партийни субекти. Затова трябва мисионери. Да. Такива мисионери не виждам да има в нито една политическа формация в момента, която да се отдаде на това да отидеш чисто мисионерски, да работиш в тези спесени райони. Това е много трудно. Трудно мога да убеждаваш тия хора, трудно мога да им предложиш нещо по-различно. Така че по-скоро смятам, че няма да го направят, няма да се опита никой да влиза в тия региони, особено в тази битка, която се води, защото тогава трябва да взимаш и някаква страна или да предложиш нещо коренно различно, което не виждам някой да го предлага. Там не го виждам. Както като говорим за ДПС, да говорим и за БСП. Там е същата история. Тези леви партии или движения, които ги има, какво предложиха точно на левият избирател? На хората, които са с леви убеждения? Нищо. Предлагат им отново едни стари муцуни, които трябва да оглавят едни листи или да се изпобият за листите, защото това най-вероятно ще стане. Най-вероятно, да. И не е толкова конфликта между Корнелия Нинова и сегашното някакво ръководство на БСП, а по-скоро ще е конфликта между всички останали, които искат, желаят по някакъв начин да се върнат в онова, което са били. И Сашо Томов, и Майя Манолова, и Румен Петков, ако щете, и Коцто Паскалев. Всичките тези да се отдръпнат, надали ще го направят, или ако го направят, то ще бъде за да поставят някакви техни хора, но е битката за места, а не битката за левите избиратели и периферията на лявото пространство. И какво следва тогава след 27 октомври? Въпрос за клише, въпрос, който задаваме постоянно, когато вече знаем датата на предстоящите избори. И факт. Изобщо ще излезем ли от цялата тази картина? Ще имаме ли редовно правителство или по-скоро? Хайде, поне в началото да видим наченки на мнозинство в 51-то Народно събрание, от което евентуално да допуснем някакъв процент шанс да имаме редовен кабинет, да излучи редовен кабинет. От две основни неща. От разпределението на мандатите между партиите, които влязат в парламента, и от тежестта на отделните партии вътре, кой с колко мандата ще влезе. Ако, примерно, имаме 2-2,5-3 партии с мнозинство, тогава е възможно да се състави някакво редовно управление. Обаче, ако имаме 3-4 партии с паритет в мандатите, които са получили в изборния ден, е много по-малко вероятно да състави мнозинство парламентарно, което да избере редовен кабинет. Това означава едно просто нещо, че ще се върви към 8-ми избори и Бойко Борисов вече намекна за такова нещо, че най-малко вероятно да се реши политическата криза след тези избори и че ще се продължи с тази тенденция, първо за намаляване на избирателната активност и второ за провеждане на N броя предсрочни парламентарни избори. Бойко Борисов обаче даде някакъв и друг сигнал за това смирение. Споделена отговорност. Споделена отговорност. Ако припознаят политиките на ГЕРБ, независимо дали е Костадинов, Дуган, Пеевски или някой друг, той е готов. Не, отхвърлиха Костадинов твърдо след посещението му в Москва. Това няма как да се случи. Цончо Ганев отхвърли ГЕРБ вчера в ефира на Здравей България. Той да отхвърли, който си иска, с тях няма нито една политическа формация, която би тръгнала да прави правителство. Но виждаме по-смекченият, някакси по-спиреният тон, който го има Бойко Борисов и всички от ГЕРБ, посредата на ГЕРБ, като че ли замълчаха. Има нещо такова. Да. Същото го виждаме и от ППДБ. Добре, каква е възможната конфигурация? Хайде, любимия ми въпрос, пак да хвърляме боб. ГЕРБ, ППДБ, евентуално и ИТН, ако влезнат, и евентуално тая част от БСП, която успее да се пребори. Защото те са изключително и дълго и БСП. А по геополитиката как ще се разберат? Ще се разберат. Виждали сме с такива разбирания между такива формации, които по принцип няма как да събират, са се събирали. БСП в момента имат нужда малко да поемат въздух, т.е. да влезнат във властта, за да могат да дадат на техните избиратели, на техните близки обкръженията им, да им дадат въздух да подишат и те. Защото те са в много тежко финансово състояние. Хората са обезверени в лявото пространство, защото от много-много дълго време те нямат нуждата власт. И като казвам власт, не е за
за да говорим за корупция или да крадат или това, а просто за да могат да реализират някакви идеи, да подпомагат там, където са с повече избиратели. Така че смятам, че там има някаква възможност да се стигне до такава някаква коалиция, сглобка или както искат го наричат. Освен това смятам, че в Европейския съюз лидерите там не им допада много това, което се случва при нас и е много вероятно да дойде някой по-голям батко да ги събере всички тези хора, да им обяснат, че по този начин не върват нещата и че ще си патите. Така че обирайте си крушите и се събирате. Господин Киряков, как ви звучи това? Оптимистичният прочит би бил такъв, но все пак трябва реално да гледаме на нещата, колкото и клиширано да звучи. И да сме наясно, че много от партиите, макар че сега не поставят червени линии, биха ги поставили в едни преговори за съставяне на някакво правителство. Включително за съставяне на мнозинство в парламента. Нямам нищо против ГЕРБ, СДС и ППДБ да се опитат да направят някаква коалиция. Но там, примерно, да влезе... Айде, ИТН, ако влезе в парламента, ще ми е малко спорно дали лидерите на ППДБ ще се престрашат да направят такава крачка, такъв тип компромис, за да се опитат да ги вкарат отново в някакво мнозинство. Те са били в мнозинство в по-предишен парламент и в по-предишно управление. От тази гледна точка си мисля, че ще е трудно на партиите да обяснят не само вътре в партийните редици, но и на по-широкия кръг избиратели, собствени избиратели, защо ще се върви към такъв тип коалиционен формат по-широк. И именно тази трудност ще предопредели невъзможността или поне трудната възможност да състави мнозинство. Защото сега в този парламент резултата на ППДБ беше много по-нисък, заради това, че влязоха в сглобката с ГЕРБ СДС и в някакъв смисъл и с ДПС, особено с Делян Пеевски. Все по-трудно ще става на партиите да обясняват пак на собственици избиратели, защо са готови да направят компромис, в името на какво са готови да направят компромис. И затова е важно първо да не се чертаят червени линии по време на предизборната кампания и второ да няма остри нападки спрямо политическите опоненти, такива, които наблюдаваме от много време. Защото край на краищата ще се наложи да се прави някаква коалиция или поне да се опита да се направи някаква коалиция, която да изкара България от тази криза, в която се намираме в момента. Финалният ми въпрос към вас е с различен фокус и то е насочен към евентуални нови политически субекти, които според вас възможно ли е или не да се появят до 27 октомври. Господин Алгафари. Напълно е възможно. При вариантите, които ги има в БСП и в ДПС, много вероятно се появят още поне 4 формации. Едната е на Корнелия Нинова, другата е на някаква коалиция, която се обединени. Мислите ли, че Корнелия Нинова ще направи нова формация, някаква альтернативна БСП? Не самата тя, а чрез това пълномощно, което тя го е дала на господин Свилински и на господин Дженчев, смятам, че биха могли да се появят две листи под различни имена. Би могло в Движението за права и свободи да се появят две движения, т.е. да се намери една Весела Драганова, която да е за едните, пък за другите, и да се появят нови, но това няма да промени общия сбор, който ще имат и нити и други. Извън тези стари лица, които могат да вредобият образа на нови, в смисъла на нови политически субекти, нови имена, за изначално нови, питам аз, тип величие формации? Ще се направи опит при всички положения. Както сега се прави опит от една от депутатките от величие да направи партия. Има смисъл, няма смисъл, няма Виктория значение. Виктория Василева, да. Има електорат, вероятно има електорат, предполагаемо има електорат, след като имаше в предишните избори за величие. Скрит или открит, няма значение какъв, но беше изключително изненада резултата на величие. Така че тези хора стоят там, нямат представителство и е възможно, ако се появи от никъде, примерно, сега може да се прехвърли този електорат, това е прогноза на някои коментатори, към Радостин Василев и към неговата партия. Меч беше около 3% някъде на последните. Да, но е възможно и да просто да се откажат тези хора да гласуват в очакване на някакъв нов бъдещ проект, примерно на президента Радев.
като хипотеза го казвам. Ама има ли време за проект на президента Радев? Не, това е за следващата година и половина. В изявленията едва ли има, не изглежда да има нагласи да стъпи на активния политически календар. Затова казвам, че е по-възможно тези хора да откажат да гласуват, отколкото да потърсят бързо представителство в някоя партия. Много зависи колко ще бъде цената на един народен представител като избиратели. Ако е много ниска избирателната активност, да, може да се появят такива екзотики като меч или величие. Ако се дигне или се запази сегашното така гласуване, което беше позволено, смятам, че нови субекти няма да се появят. По-скоро може да отпадне някой от субектите. Благодаря ви, господа, за този разговор. Тепърва ще го продължим и ще видим какво ни чака в следващите два месеца. Като един от тях ще бъде официална предизборна кампания. Пак да кажа, че според мен неформалната кампания, тя вече си е в ход и... От 4 години. Доста отдавна. Да, благодаря ви много. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред. Ще погледнем към международните теми. Операция на Израел на Западния